Къде хора ти звъни, котенце? Да, маля? Моника, помощ! Тук си са луди! Каква? Много ми прекъсваш, не мога да те чуя. Ами, пратите някой, напукам. Ага, добре, айде, айде утре се чуем. Да. Напукам. Мисля се, че все още си жив. Явно доста силно си удари главата. Помниш ли нещо? Не. Трябва да намеря Силвия. Извинявайте. Правиш? Ти намери кога да се появиш. Съжалявам, бях малко в несвяз. Чувам хора, чувам стъпки, чувам гласове. Всички са луди и аз полудявам. Тама не може да си тръгнем. Не като сме толкова близо до истината. Майната и наистината! Вече се обадих на Костадинов и напуснах. Как така напусна? Така! Честито! Ти си най-добрият разследващ журналист в България. Тама аз не искам така. Какво искаш да ти кажа? Че си прав и има серия добили. Просто търсим на грешното място. Според мен Румяна слага нещо в храната. И какво? Всички виждаме една и съща булка. Значи ти я виждаш? Постоянно. Вчера нещо не ми беше наред с главата. Стори ми се, че пишещата машина си говори с мен. Булката ме нападна. Имаше същото колие като Румяна. Чудесно и ти си луд. Чакай. Щом Румяна слага нещо в храната и имат еднакво колие, ние смесваме двата образа. Няма никакви доказателства. Ще ги намерим в стаята й. Аз знам кой ще е Расей. Това какво е сега? Таро, карти не виждаш ли? Аз виждам, но какво съм? О, вие дойдохте? До кога да ви чакам? То се мръкна вече. Добре, че са ми картите тук. Трябва да се опазиш малкото от твоя муж. Така се беше ударил главата, де? Да, вчера вечерта паднах в стълб. Имам супер важна информация. Информация? Каква е информация? Имам важна информация. Къде? Кажете ми къде? Вики, къде е? Моля ви, кажете ми къде е Вики? Няма я, търсиха навсякъде. А до това някъде изгледайте камера, ето ме. Ето ми го лицето. Виждате ли го? Ето това ми е реакцията. Къде е Вики? Вики, къде си Вики? Момичета излезе да се разходи на чисто. Не, това не е моята Вики. Моята Вики би предпочела да умре. Пред това да се разхожда. Успокой се. Жената го е убила! Жената я е убила, сигурен съм! Нека да я намери, моля ви да намери. Ще намерим. Ето, пей ни се да се успокоиш. Пей ни да се успокоиш. Соня? Да?
Ти нали вчера искаше да гледаш на таро карти на Домяна? Аз ли? Да, бе, да. Не, вчера вечерта ми го каза. Вечерта. А, да. Руми, мога така да ти казвам. Да ти хвърля едно таро. На Келт Кръс. Как да ти ги цепя? Направо ти го нареща. Горе. Съмей. Горе. Ще избираш ли? Дай ми. Избирай. Тук е пълно само с боклуци. Значи не търсим на правилното място. Не нарушаваме ли едно от правилата и тя каза да не пипаме нищо. Тя ще ни убие. Силвия, ние ако останем, тя така или иначе ще ни убие. Стягай се. Аз го усещам. Вътрешното ми око, то го казва. Ето, ето, виждам ги. Усещам ги, Руми. Миналото. Какво е миналото ли? Какво е миналото ли? Трагедия, трагедия, смърт и трагедия. Не, не, не издържам. Трябва да още на Келски кръст. Трябва да видя и сегашното. Трябва да видя настоящето. 5, 3, 4, 5 за късмет. Пада за първи път. Такова нещо, защото виж, те имат всякакви картинки, всякакви личица, но такова нещо за първи път виждам в живота си. Твоето бъдеще. Все едно го няма. Махалото ми го говори, окото ми го казва. Аз чувам и виждам, но няма нищо. Празно бъдеще. Нищо. Прием. Не знам, но аз тези глупости няма да ги слушам. Ама как така? Руми! Румианче! Ти каза, че си видял Румяна да влиза тук в този кабинет. Не е влизал никой от години. Какво видя? Просто всичко се нареща. Виж! Еки пипа. Това са главите от снимките. Колекционира тя психопат. Руми, чакай, бедуша. Ще ти върна още едни карти. Ненормални вам карти. Румянче, моля ти се, Руми. Руми, стой. Вие? Какво правите тук? Знам, че ти си убийцата. Кой ти помага? Не може сама жена да изнася толкова много трупове. Нещо бъркате. Аз нямам никаква вина.
трима на един сме, всичко приключи. Не съм виновна, тя ме кара. Коя е тя? Ралица. Моля ви, спрете го. Не искам повече невинни жертви. Пир, чакай, не се качвай в колата! Спри! Няма я! Според мен умрява! Няма да ме помни! Трябва да я намеря! Ако някъде в колата, спри! Трябва да я намеря! За него вече е късно. Само ти знаеш къде е! Къде е Виктория? Моля те, кажи ми къде е! Сбъркахме! Много сбъркахме! Нямаше как да знаем. Предупредих ви! Казах ви, че един път влезете ли в хижата, излизане няма. Поне не живи. Да. Смъртта ни раздели. Но не разбирате ли? Не схващате ли? Трябва да затворим цикъла. Булката има недовършена работа. Трябва да открием младоженеца. Знам го, усещам го. Това е отговора. Повярвам и пробвах всичко. Изход няма. Ами пръстена? Какъв пръстен? Камината. Той не е казал да. Не е казал да. Съпругът ти не е стигнал до алтара. Ралица го е чакала. Защото пръстенът не е нейн. Това е на годеника ти. Това е. Това е несвършената работа. Баща й го е убил преди да каже да. Старият хижар. Той не е одобрил бракът им. И е убил момчето. Ралица е била свидетелка. И убил и нея. Добре. Знаеш ли къде е тялото на момчето? Знам, да. Под къщата има тунели. Тялото е там. Чуваш? Той говори. Ето,
каза ми, че трябва да вървим напред. Румяна е нежива. Тя няма бъдеще. Върви, върви за мен. Върви. Тихо. Колко пъти да ти казвам. Добре, Таверка. Добре, че махалото е с мен. Скала къде? Направо, не чуваш ли пръстена? В живота и в смъртта и в всичко! Оля! Някой кухни, мълчанието е знак на съгласие. Обявявам ви за съпруг и съпруга.
миличките те! Какво ли не преживях? И аз да яма. Ти ли си? Как си? Живо! Благодаря ви, приятели, че не ме послушахте и влезнахте в хижата. Казах ли ви аз на вас? Аз си го знаех, Румяна е призрак. Точно заради това не можеше да излиза от къщата. Моите умения, добре, че съм аз да ви спася. Трябва, аз ви казвам, една група ще стане с моето махало, скоро с моите умения и ще можем да спасим света. Ще отиде на цирк, ще казвам клетвата и ги потира в цирка. Дали клетвата разбирате с мрачния обец и ги потира в цирка, ще решаваме всички проблеми, там са 11-ти групове. И ние ще спасим в цирка.